Уважаеми зрители, всяко уважаващо себе си телевизионно предаване, особено то, ако е магазинно, каквото е нашето, трябва да хвърля по един поглед и на светския живот. Само дето единствения сблъсък на нас четиримата със светския живот е веднъж, като се возихме с една кола и ще имаме да блъснем Емили с тротинетката. Но не успяхме, така че даже и това не успяхме да се сблъскаме. И затова ние стоим малко страни от светския живот, но за щастие познаваме един човек, който е много навътре в нещата и много се бута, така да кажем, в светския живот. Знае много неща за известни личности и сега е при нас. Това е Боби, стар репортер. Здрасти, Боби. Добър вечер. Здрав... И самия той е известен личност. Нали? Добре дошъл. Една поправка към колегата Вълчев. Не се буташ. Бута се. Светския живот се бута към теб. Значи днеска си бях наредил... Само да ти кажа, извиня, че те прекъсвам. Значи, тая манера... Ще кажа. Чакай само да се скараме и така. Госта казва половин дума и ти вече си го прекъсвам. Чакай малко. Е, как я преш тая работа? Това предаване пита Евгений Димитров. Госта ли е важен или аз? Ти си важен. А, така. Аз съм важен. Само преди да кажеш каквото и да било, искам да кажа, че всяко уважаващо себе си предаване трябва да си има своя Жоро Игнатов. Да. Значи Жоро Игнатов е... Жоро Игнатов е един просто. Да. Днес се бях наредил да си взимам храна в един подлес и точно Емили с Тихомир бяха зад мен и така ми разказаха доста интересни истории по принцип. Нали няма да ги разказвам. А това е една история, дето ти ме разказваш, аз питах каква е, те викат не питай. Няма да разказвам тази история, само ще кажа, защото хората много се вълнуват по 2-3 теми, спирано с Емили. Наистина ще продава тротинетката, взели са си мотор, 650 кубика. Мотор си я взел вече. И ще го сменят за 1300 кубиков мотор. Нека да направим едно уточнение. Това е извън всяка шега. Не е шега, това е истина. Не, това е истина. Но да направим едно уточнение, което не е шега. Ти си реален човек. Нещата, които ти се случват в живота, както е станало на тази опашка, това, което заснемаш като твои видеорепортажи, като материали, като анализи, това ти се случва реално, това не е някаква фикция, не е измислено, не е нагласено. Не бе, реално се случват тия неща, просто трябва да знаеш как... Еми това е като имаш един футболист от Милан едно време, Филипо Инзаги, той винаги беше на точното място в точното време и някак го нацелваше топката и топката влизаше. Любо Пенев беше така. И Любо Пенев беше също така в Валенсия. Само да ти кажа, аз да се похваля, че съм се търкал в физическия живот. Аз имам подарени шорти от Филипо Инзаги. Верно ли? Да. Ти се търкаш и се мали то подписане от Филипо Инзаги. Той ми беше любимия футболист. Да, понеже каза Филипо Инзаги. Слушай се историята. Той е треньор на Реджина, между другото. Слушай историята. Драго има една приятелка в Италия, която познава Филипо Инзаги. Драго искаше фанелка. Но това момиче не знам какво е правило и какво го обещава. И Драго му донесе шортите. И му донесе шортите. Шортите на Филипо Инзаги. Явно му е скъсвало шортите. Значи дано Инзаги да не гледа в момента предаване, защото той, колко знам, е обвързан. Да. Той тогава не е бил. Не, тогава беше друго. Тя му краднала шортите. Не знам. И ти се търкаш в шортите на... Защото те бяха подписани. Значи как ти сваляш на Филипо Инзаги шортите и му казваш на всичко отгоре и подпиши ми ги за Драго. Да не е за Драго, да казва за някаква фенка. Може. За Драго се пише. Не, бе, това е личен автограф. Личен автограф, имам много от шортите. А ти ги покажи да не кажа, че лъжим. Не ги носи големи му са. Трябва да свали га. Вече са ми точно, бяха ми големи, сега са ми точно. Така, сега всъщност ние имаме конкретен повод да разговаряме с теб днес. И той е? Само за да разберат хората за какво става дума, ние правим всяка седмица на живо едно предаване, което е буквално на живо в нашия си студио и е онлайн. И там каним различни хора, с които говорим по различни тематики. Опитаме се да каним и по-скандални личности, и по-културни, но повече така по-скандални. Това всъщност е една изрязка от гостуването на Ване Великова. Не знам дали сте чували за нея. Да, е певица. Певица, да, певица от Габрово е, беше популярна с там с Близалка и с... С кого? Да. С Близалка. Е, някой ако знае от вас да я някой запее. Някой от нас знае, аз дигам ръка. Може да я запееш. Не мога да запея, но знам за Близалката. Ама знаеш ли песента още от малка? Не, песента я знам, не мога Близалка, да пея. Не мога да пея. Паднах на твоята бухалка. Е-ле-ле. Нещо такова беше. Ама той ти не пееш. Да. Аз само рецитирам. Ти къде окачествяваш въпросната певица сега към
по-културните или към... По-скандалните. Към по-скандалните, защото историята, която ще видите, един любовен четириъгълник, който рядко... Колко? Четириъгълник. Както казва ония миропровинциалист в новия глас на Уейз на навигацията, и много бе. Много бе. Ама това е като на Емили Тихомир квартета, дето бяха, така и Ваня. Се забърква в невероятен квартет. Но сме задръстени. Ще можем ли само да почнах първи. По-бързо говоря от тебе. Ще можем ли да разчитаме на това те първа ти да представяш на нашите зрители, за теб ще бъде ексклузивно в твоите канали, при нас да представяш такива интересни истории? Малко скачаме отзад напред. Аз от сега искам да ви кажа за другата седмица нещо много, много важно, което ги интересува между другото всичките младежи и никой не знае какво се случва, а именно колко пари се изкарват от ТикТок. Mm-hmm. В буквален смисъл това между другото е много скандално и ще ви разберете защо е скандално. А не мога да кажа само на нас. Ама не, хубава кукушка. Ама ние ще правим да гледат, да. Ние ще си правим ТикТок. Заявихме го вчера. Добре, направете си, много вървежни ще бъдете там. Добре. Мислиш ли? Да, втори човек ни казва, че ще бъдем вървежни в ТикТок. А ти самия имаш ли? Имам ТикТок от няколко месеца го развивам и доста активно го развивам. Но съм подел към. Да. Доста, но съм подел кампания не на гифтерите и не на гифовете. Какво в е гифтовете в ТикТок. Ще разбереш към... другата седмица. Гифт, аз ще обясня. Добре, нека да има малко загадка. Не ще да дава нищо, стисна малко загадка. Дай да се върнем към видеото, което си ни да. Еми, да, ако искате, пуснете го, да видите за пръстта. Чакай, аз преди това искам да разбера. Какво значи четириъгълник? Това е квартет. Четириъгълник е ми... Ето, да. Четириъгълник. Четириъгълник. На този ъгъл стои. Ваня на единия ъгъл. Така. Да. Тук на е другия кой? Данчо Сотаджият е най-големият любовник на Габрово. А, знаеш ли го? Не. Като останах да го знам. Да съм един. Тук е кой стои? Тук е Черпака. Черпака е жена, защото Ваня Великова казва, че нейния инструмент бил микрофон, а нейния е черпака. Вижте, дайте да пуснем видеото. Дайте да пуснем видеото. Добре, чакай да го разкажем. На четвърти ще бъде изненада, като видим видеото. Това ще е някой VIP. Айде да видим. Айде. Данчо, кой беше? На 1 април се запознавам с един сотаджия. Сотаджия. Да. Нали, имал жена, живеел с нея, обаче нещата между тях не вървят. Даже той спомена, че купувал презервативи на жена си и ги давал и тя ходила с други мъже. Там беше първият секс на търговска база. На търговията, да. На търговията там и мина първото самокупление. Да, в колата. Той ми обясни, че не може да ходи в Габрово на хотели, защото жена му била с ниско кръвно и се гълтала езика и той трябвало да отива да й вади езика. Или беше много тясно в колата? Ами вижте сега, ние не сме в сотаджийката. Тя сотаджийката е на д***ка малка. Така, обаче, не сте в сотаджийката. Иначе той има комби. Започва да ми звъни една негова бивша любима. С един черпак работи, нейният инструмент е черпака. И затова, нали, нея я наричам черпака, няма да я наричам с името й. И тя ми вика, аз съм на Данчо неговата. Установихте ли отношения с Данчо? Ами да, имахме връзка. Та даже искаш... Връзка? Искаш и дете да му раждам. Дете да му раждаш? Да. На хърбавия Данчо дете да му раждаш? Да. Недоразвития. В тая фирма, където работи, взима 700 лева и специал ден под един орех. А той спи под ореха и му плаща 700 лева. Да, да. И прави секс на търговията. На търговията с тебе? И не само, и с бившата си. С мен беше без презерватив. Без презерватив, да, с теб. Да. Без шапка. Без. С жена си, с шапка, с тебе без. То от нея иска дете, не от жена си. Да. То от жена си има ли? Има, то вече има. На търговска база това се случва на нощните смени. През деня бяхме в храстите на околовръстното. Там те е работил в храстите на околовръстното? Да, и аз викам, човек цял Габрово ма познава. Самия някой сами... А ти по гол задник там. А там в храстите поне на околовръстното има си определено място ли? Има си, т.е. има там негови места. Човека каза, не мога да те водя по хотели, що? Не мога да се занимавам с твоите VIP персони, с твоите изтънчени вкусови изисквания. Тя, между другото, жена му тях плащала сметките, тя плащала тока, водата, телефона му. Абсолютно целият масраф той не е пазарувал, тя била пазарувала. Абсолютно... А той само я работи. Ами той това не прави. И тя... Той това не прави. Работил на 4-5 места, включително на търговията. Когато почива, той е примерен от тях. Примерен съпруг. А когато работи, той работи у вас. Те работи да. Тебе. Да,
на нощната смяна и вкъщи повечето пъти. Аз съм номер 4 в цялата връзка. И в един момент... Но защо номер 4? Ами защото той, докато върти тия афери с мене, той се е сдобрил с неговата бивша. И ставате трима. И с жена му. И жена му ми звъни и ми казва, че... Чакай, бившата не е ли жена му? Не, бившата е тая черпака, която сипва ядени в габровското заведение за хранени. А жена му коя е? Ами жена му работи в друга фирма, тя където ми е колата и живее с нея. Чакай сега, той има, значи, Данчо Сотаджет е най-добрият любовник в Габрово, има тебе. Има мене. Има тебе, има бившата, бившата? Има жена си. Да. Това сте. Три сме. И той един четири. Слушай, сега ти разправям. Легнала съм да си почивам, в един часа ми се звъни, петък вечер беше, дигам аз на Viber, на видеовръзка. И какво да видя? Какво да видят очите ми? Какво виждат очите? Завел бившата си черпака в домът на жена си. И ми звънят на видеовръзка, на една спалня легнали, и той се целува с черпака и жена му надниче и вика: Ванче, и аз съм тука, и аз съм тука. И както целува Данчо, както целува черпака, в един момент черпака започва да се целува и с жената на Данчо. Двете. Викналите и тебе? Ей, това ми стана болно, че нима викнаха и аз там да се включа. А черпака има ли си друг мъж? Дали и тя изневерява? Да. И тя изневерява? Тя е ходила по трявна. Смисъл, и тя по трявна ходила? Аз бях наела хора да я следят нея. И, а смисъл... ти черпака са следили? Да, да. Тя е ходила по трявна в хотел с така по-възрастен мъж от нея. Най-големият тарикат и топ любовник на Габрово. Ето в момента тук ще го разоблича в ефир. Ами добре, издала съм. Крив му е. Така е. Данчо не ме е водил на вечеря никога. Два пъти сме пили кафе в кафенета. Нали, на едното кафене, където го пихме, звънна му аларма, той тръгна, аз платих сметката. Значи остана и жена му да го изгони и ще го прибера. Ма жена му или... Ще го прибера и ще го издържам и ще го гледам. И няма да ходи с по 20 лева в джоба, ами ще ходи с 2 бона в джоба и ще му купя и кола, която, нали, като я паркира, да викат, вау, ние се излага с той комби. Ти си готова на Данчо да го прибереш отново, въпреки че си пускаш език с черпака и с жена му. Еми... Ще го прибереш, Данчо. Ще го прибереш, ако дезинфекцира малко. Такъв любовник като него няма да намериш. Значи, ей, дай ми болката на мене. Да. Чинто викат. Че не ма викате на мен на такива неща. Само да ни кажеш нещо обаче на нашите зрители. Това не е скетч. Не бе, не това е реалната история на Ваня Великова от Габрово. Добре, защо я разказва? Ами тя сама ме потърси, искаше да разкаже своята история. За Данчо Сотаджет. Ами аз не знаех каква е историята. Ти и Ваня не сте се разбрали да размивате хората просто. Не бе, ама то виж колко това, смешно ама стана. Ама това не е скетч, така ли? Не бе, какъв скетч. Не е написано, изиграло предварително. Това е двучасово интервю, в което ние сме разделили интервюто така, че половин час е интервю, час и половина или час се обаждат хората и задават въпроси. Аха. И тя се притесняваше даже да не се обади Данчо Сотаджет, най-добрият любовник на Гаврово, да извънне и той. Според твоята собствена преценка, ти имаш огромен опит вече. Това е сериозен въпрос. Тази жена е здрава психически, нали? Тя не е луда. Да бе, Ванчето си е напълно здрава, даже вече я викат по участия, изкарва си пари постоянно. Тя викат че... и по храстите, както и по храстите с Данчо Сотаджето, но извън него, а тя преди това пък си имаше други драми, нали, с бившия и мъж. Тоест, не си, в момента не си правим шега с някаква жена, която не е... Десети път го казва, да. Човека, нещото е важно, Ванчето... не е честно, ако е луда. Не е луда, Ванчето сама си дойде да си разкаже историята. Тя държеше много да разкаже тази история и да я оповести на бял свят. Добре, ти що не дадеш другата гледна точка? Той е Данчо Сотаджет, а ние такъв Казанова сме нямали. С 700 лева, 4 жени да въртиш. Ти били дал думата на този Данчо Сотаджет? Най-големият любовник на Гаврова. Ако иска да разкаже пред твоя микрофон. Да, разбира се, нека да чуем и неговата гледна точка. Да, ето, това е журналист. Как със 700 лева дете лежи по тореха? По тореха и спи. Да. Как три жени и там на кафеци... Чакай сега, ти не го ли чу? Ванчето му плаща всичко, жена му в тях същото плаща всичко. И като дойде сметката за кафето, Ванчето, той става и си тръгва. Той става алармата му звънва и той тя тръгва, плаща че, кафеци. Да, че за по принцип, жена му плаща в тях сметките, а черпак сирон го храни. Да. А как си обясняваш това за самия себе си, че в подобен разговор ти се опита само за секунди се разколеба, стоунфейс запазваш? Как запазваш това самообладание и това самочувствие?
не ми е смешно, това са тежки човешки драми, житейски истории и ти трябва да подходиш сериозно, сериозно с тях. Сега Ванчето има сериозен четириъгълен проблем и тя страда от този проблем. Как да, да се засмееш? Това е от габаритите на колата, че е малко, не може там. Нема, той после взима комбито и работи в комбито. Имаш, да, имаш ли усещането, че си разобличил и си показал наяве любовния живот на цяло Габрово? Щом той е най-големия, да, най-големия любовник. Ами... Има ли още какво да се разказва там? Нямам идея, надявам се да има и пак да дойде ма да разкаже. Ма кажи, че той е Габровец, бе, той затова успява с 700 лева всичко за такова. Да, е, Габрово е. Да, ми той не плаща нищо. Да, той е, дали не е от Севлиево и както те старите вицове гласат, че злоупотребява, той го подава от Севлиево към Габрово, а той си от Севлиево. Вижте, хората, основното прелюбодейство става на Трявна. Да, на Трявна Чарпака ходи там. Чарпака ходи на Трявна. Да, Иванчето е зела човек, който да я следи и да я проследява къде ходи с кого. Това теб не те ли изхабява емоционално такива неща? Ми, ако трябва да съм напълно сериозен, по някой път ми изхабява, но по някой път е забавно, нали? Смисъл като тия фейсбук лавчетата, зависи как ще погледнеш живота. Да. Както каза Драго преди да започне ефира, ти можеш ли да спиш нормално, да се храниш нормално? С такива истории. Това, което правиш примерно, защото ето една жена е решила да разкаже нещо. Но това са, тя намесва още три съдби. Така е. Още две семейства, съдби, доколкото разбрах. Еми, съдби на кръстта е стана работа. Мисля, Чарпака, нали, доколкото разбрах, е женена. Ми... Не ги намесва. Те, нали, са смесили тримата, дето тя е обидена, че не са извикали. Не са извикали. Те са си наясно със себе. Виж колко въпроси предизвикват. А, като каза въпроси, Боби, като в този час и половина, дето оставяш хората да питат. Да. Те какво питат всъщност? Какво им е интересно? Подиграват ли се или се опитват да вникнат сериозно, доколкото могат? Ванчето ни гостува за втори път в лайфовете. Миналия сезон ни гостува пак и ние, между другото, очаквахме, че така много ще я нападат, тъй като с близалки всичките тези песни, но се оказа, между другото, абсолютно сериозно, че има ужасно много фенове и хората извънят я поздравяват за песните и за нещата, които прави. Те се спукват да я поздравяват. А мислиш ли, че някой се идентифицира с въпросната Ваня? А, не бе. Да, доста хора се идентифицират с нея, да. В смисъл, тя има и... Между другото, Ванчето е малко като като женския вариант на икебаната. Тоест, тя може да пее и добре, но пък при нея всичко е шоу и тя набляга на шоу елемент. Тя се е намерила някаква ниша и е експлоатирана, вероятно. Да, експлоатира нишата. Тя пък после имаше и някакви драми, преди това някакви драми с един Венелин, там имаха някакви... Само да кажа нещо. Моля, аз тази любимата ми дума цяла седмица я използвам. Малка скоба. Диан Неделчев, наречен икебаната, наистина може да пее и то много качествено. Когато той прави шеговити парчета, той го прави съвсем съзнателно. Това, точно това казах и аз с Ваня. Тя също може да пее много качествено, има много хубав глас, но прави парчета като близалка, защото търсенето определя предлагането. А тя просто обича да бъде популярна и очите да са върху нея или го прави, за да си помогне на певческата си кариера? Защо го разказва според тебе тази история? Това не е ли нещо лично? Къде е правила секс в колата, па в храстите? Това продава. Ами да, Ивай го казва, то това продава, иска да разкаже историята, отделно, сега имайте пари, че това са много освободени личности и те не го мислят по този начин. А не за дръстени, като тук е религи. Да, Драго никога не би си разказал неговите драги. За мен Чарпак е Чарпак. За мен Чарпак е Чарпак. Чарпака е жената, дето в закусвалнията в Габрово сипва супите. Идентифицираш ли се с Данчо Сота? Освен с лежанието, и с 700 лева, не мога кажеш най-добрия любовник. Да не правим предизвикателства, те са популярни по света като телевизионен формат. Да не помолим Боби да отиде в Исперих и да разкажат за тебе истории, че мога да се шокирам. Има ли? Ще сипеш Черпака. Ама са опили 50 години. Смисъл, не знам дали има живи хора, които ти ги разкажат. Еми нещо, те са разказвали на децата си и те ще присъздават историята. Фулклора и така са разговор. Много ти благодариме. Надявам се така да ни помагаш в светския живот. Да, да ни светваш на някои неща, защото ние стоиме отдалече. Пак ще те поканим. Благодарим ти. Това беше Боби Стара Порта. Тикток, другата седмица. Да. Аз какво?